Римската крепост Сексагинта Приста за пореден път доказа, че крие ценни артефакти. Тази година емблематичната крепост Сексагинта Приста успя да изненада русинските археолози. Те попадат на изключително добре запазената източна крепостна стена на късноантичния кастел. Пластовете на времето са съхранили древния зид. Запазена крепостна стена в височина 7,80, това е може би най-добре запазената в височина римска крепостна стена под Дунава, изобщо под Дунавски или местнещите български земи. А какво друго? Останки от жилища от късноантичната епоха, материал свързан основно с живота на хората през късноантичната епоха. Крепостната стена е датирана към началото на 4 век, когато се изгражда късноримският модел на военна организация и започва усиленото строителство на крепости по Дунавския лимес. Открити са над 300 бронзови монети, керамични съдове, железни предмети. Каква ще е съдбата на археологическата находка? Ще бъде решено от специализираната експертна комисия към Министерство на културата и нейното становище, одобрено от министъра на културата. При всички положения стената ще бъде запазена. По какъв точно начин ще бъде експонирана, вече това подлежи и на допълнително обсъждане, интересите на инвеститорите, които в това отношение мисля, че са повече от разбрани хора. Комисия от Министерството на културата регистрира финала на проучването и в близките дни ще се произнесе по съдбата на културната ценност. Докато екипът ни разглежда обекта, археолозите откриват варовикова конкреция с каменелости на мити и охлюви. Те са били сред обитателите на Сарматско море преди повече от 25 милиона години. Находката ще влезе в фонда на отдел природа за проучване.